Пореден антирекорд при болните от COVID-19 в страната. За изминалото денонощие броят им достигна 4041 души при направените 11066 PCR теста, което прави 36,51%. Шумен също заема челните позиции с 109 положителни PCR теста. Най-много новозаразени има в София – 1619, следвани от Варна, където има 203 положителни проби, Благоевград с 177, Бургас 114. Така броят на заболелите от опасния вирус у нас към момента достига 60537 души. 37571 са активните случаи в развитие. Над 21540 са излекуваните към момента в страната. От тях 507 са отчетени през последното денонощие. 2922 пациенти с доказан COVID-19 към момента са настанени за лечение в болница, като 210 от тях са в тежко състояние в интензивните отделения и клиники. По данни на Националната информационна система, медицинските служители с потвърдена коронавирусна инфекция у нас вече са 2542. Починалите, при които е бил констатиран COVID-19, са 412, като само за изминалото денонощие са починали 63 души.